Здравейте, уважаеми зрители! Аз съм Росен Петров, а вие сте с операция История, предаването в което всяка неделя точно 16.30 часа търсим истините за българската и световната история. Опитваме се да разберем какви сме били ние българите в миналото, за да знаем какви можем да бъдем днес и, разбира се, най-важното, какви можем да бъдем утре. Днес ще говорим за това, що е то македонски език, как го създаваха съветски професори и американски разузнавачи, докъде стигна прочутата комисия, която трябваше да реши историческите ни спорове с държавата, наречена Северна Македония, и всъщност до кога България ще прави компромиси с историческата истина и съвест. Мой гост ще бъде големия ни историк, професор Светозар Елдъров. Не пропускайте интервюто с него. В кръга на шегата, когато той говори, водите на Вардар стават пълноводни от сълзите на северомакедонските историци. Днес ни очаква един необикновен разговор за, може би, един от най-великите български разузнавачи и възрожденски дейци едновременно. Теофан Райнов, уверявам ви, малко хора знаят за него. А това е човек с огромна роля за нашето освобождение. Той е съратник на личности като Раковски, Левски, съосновател на движението Млада България, но името му наистина е тотално забравено. И аз наистина не знам защо това се е случило. Може би защото е бил нещо като двоен агент на нас българите, на османската власт, масон, и с парите на Османската империя е захранвал българската революция. А може би е забравен, защото е знал прекалено много и заради това е забравен прекалено бързо. Очаквайте наистина една невероятна история, разказана от човекът, който преобръща историята, журналистът, писател и историк Иван Тренев. Уверявам ви, пред истинските истории за Теофан Райнов, дори измислените разкази за Джеймс Бонд или Штирлиц бледнеят. Всичко това и още много факти в преданието Операция История, преданието за нещата, които ни правят българи. Уважаеми зрители, наскоро един наш известен учен, професор Иван Илчев, определи поведението на северомакедонските историци напоследък като епизод от стария и много забавен филм «Боговете сигурно са полудели». Толкова помия и лъжи срещу България по македонските медии не се е изсипува и по времето на Титова Югославия. Навярно това е заради изборите, които предстоят там. Но и друго е сигурно. Сигурно е, че България вече не трябва да вярва и грам на уверенията на тамошния политически елит край Вардар, че те ще признаят най-накрая историческата истина, че ние наистина имаме най-малкото обща история. За мен истината винаги е била една, че на Балканите, по стечение на обстоятелствата, български народ има две държави. Едната се нарича България, а другата към момента се нарича Северна Македония. Както и да е, през седмицата бяха извадени на показ документи от института Иван Михайлов, които директно показват как съветски професори дават директно насоките как да се създава македонския език. Бяха публикувани и доклади на американското разузнаване от края на 40-те години, които показват абсолютно българския характер на македонците. И като отговор, един вестник край Вардар написа буквално: ако ние сме българи, то вие сте гърци. Немек, ние българите сме гърци. Както се казва, де го чукаш, де се пука. При мен е големият специалист по балканска история и по македонският въпрос, както те казват, професор Светозар Елдъров. Добре дошъл, господин професор. Радвам се, че след дългата пандемия най-накрая срещам човек наживо в студиото. Добър ден, господин Петров. И на мен вашето студио ми липсваше. Ще започна по-отдалече. Тази седмица, освен с характерните вече спорове с Македония, стана характерни и с един спор с братска нам Русия. Поне две руски провокации имаше за българската писменост. Едната от руското посолство у нас, другата от руския патриарх Кирил, който обяви Кирил и Методий за словенски просветители, а руското посолство директно ги нарече руски просветители, дори каза, че те са били ходили в Русия, което лично мен ме озадачи. Тези неща, според мен, са свързани. Откъде идва тая настървеност в Русия точно на 24 май да избухва с такива интересни твърдения? Има един политически анекдот от годините след освобождението на България, който се е разнасил из дипломатическите среди тогава на великите сили в българската столица. Немският дипломатически агент София съобщава, изпраща сведения в Берлин
че Русия води активна политика сред българите и се интересува немския дипломат. Препоръча на Бисмарк и Германия да предприеме нещо, на което Бисмарк е казал. Не, оставете ги да действат. Никой не може да провали Русия така в нейната политика, както тя самата себе си. И виждаме, че това наистина се повтаря. И аз не мога да разбера, при условие, че в Русия от онази епоха, по-късно и в Съветския съюз, имало наистина Съветска Русия, имало такива учени, слависти, които са познавали положението на Балканите, познавали са македонски въпроси, известни българисти, които са стояли на нашата теза, по този начин да се представя Русия пред българите. Това е наистина преднамерена провокация с неясна цел, но тя вреди най-много на Русия. Иначе конкретно за дебата, който се вдигне по този повод в българската общественост, естествено съвсем обосновано, мога да, ако представлява интерес за вас, мислите и че за вашите зрители, мога да споделя нещо за честванията или по-скоро за тази пустота, която е царяла в Русия по отношение на Кирил Методиевото дело. Защото в една моя статия, която точно с това се занимавах преди 10 години, озаглавих така: славенофилство без душа. Кирил Методиевото дело в Русия. Че те дори по време на Първата световна война, аз съм виждал такава брошура, понеже ние сме във война, тогава са обявени за сръбски просветители. Кирил Методиев са обявени за сърби. Значи, както... От официалната руска пропаганда тогава, че те са сърби. Както в християнизацията, цивилизоването на руската държава в средните векове, България е играла решаваща роля. Първото старобългарско влияние там, както после в 14 век, вече второто влияние след османското нахлуване в балканските и българските земи. Много наши просветители отиват и църковници отиват в Русия. Но именно България внесе до някъде тази Кирил Методиева символика и празничност в Русия. Аз си спомням дори моето съвремие през 1984 година, мисля, че беше, когато направиха за Русия, специално по тяхна молба, един точен отпечатък на паметника на Кирил Методиев пред Народната библиотека и на следващата година го монтираха, ако не се лъжа, в Мурманск. И тогава за първи път, през 1985 година, празникът на Кирил Методий, 24 май, беше обявен за ден на славянската писменост и култура тогава в Съветския съюз. От 1990 вече в Руската федерация този празник наистина влезе в държавния календар. Но сравнението с България, които остава на страна средновековната Кирил-Методиева традиция, която стои в основата на българската култура. Но само да си припомним, че през 1762 година в своята история славянобългарска Кирил Паисий Хилендарски отдели цяла глава за точно така заглавена за славянските просветители, която според мен представлява програмата и стратегическата програма на българското възраждане. Българското национално възраждане. Българите са, да, затова се казва история славяно-българска, българите са славянски народ, те са предводители на славянството, именно чрез Кирил Методиевото дело, благодарение на него, те са културния лидер, казано със съвременни термини. И България за първи път в епохата на националното възраждане, църковния празник на Кирил и Методий на 11 май, установен на 11 май, за първи път разчупва тази църковно-богословска рамка и преминава в гражданското общество в Пловдив. С откриването на епархийското училище Кирил и Методий през 1851 епархийското училище Кирил и Методий започва това честване като училищен празник, след това се разпространява и в другите български градове. Статистиките от тази 1980
1985 година показват, че в България тогава има 992 училища, които са именовани на славянските апостоли Кирил и Методий, 105 храма също така, които се казват Кирил и Методий, и 95 читалища. Това е в пъти, в много-много пъти повече, отколкото в всички славянски страни взети заедно. А специално в Русия, дореволюционна и след това, не е имало нито едно училище и нито един храм, посветен на Кирил и Методий, освен тези, които са направили, осветили със своите средства бесарабските българи. Това е, което можем да се сравняваме. А сега, ако се върнем, макар че те нещата са свързани в нашия си балкански регион, вие преди една година приблизително ми гостувахте и казахте, че отношенията с Македония по историческа тема, с Северна Македония няма да се подобряват, а се влошават. И, за съжаление, познахте. Откъде се взе пак тази истерия там? Наистина, като че ли боговете сигурно са поводели? Какво се случва? Истината е, че в началото аз, както и повечето мои колеги, и мислям почти всички българи, бяхме големи оптимисти, че с този договор е един шанс и за хората в република, вече актуалната Северна Македония, също да могат свободно да преосмислят миналото, да се върнат към истинските извори. Но малко по малко видяхме, че това не става. И за мен основната причина, вие нещо споменахте за Вардар, че в началото така във вашия анонс... Че когато вие говорите, те почват да плачат и Вардар става пълноводен. Ето сега малко да поплача и Перловска река, защото и във вашето предаване, и друг път, когато съм имал тази възможност, винаги съм обръщал внимание на договора от 1 август 2017 година. Аз мисля, че причината е в него. Но и това се доказа в последствие, защото миналата година, на 9 октомври, българското правителство излезе с едни рамкови условия, които на другия ден бяха потвърдени с декларация и от българския парламент. Тези рамкови условия трябваше да залегнат в договора, защото в договора сега на практика няма нищо. Той просто отвори един процес на разговори, но като пълноправни партньори. Македонизмът, за който знаем, че е изграден в основата си на исторически фалшификации, и българската историческа наука, за която вярваме, че все пак се опира на историческата... Тоест, ние сме допуснали грешка. Ами, грешка е както един архитект все едно да направи сграда и след това да каже, ама забрах да сложи арматурата, хайде сега, след като вече е построена, да монтирам и арматурата. Рамковите условия, които се появиха през октомври, много справедливи, много точни, трябваше да залегне в договора и тогава такова беше разположението на силите. Тогава Македония се нуждаеше от европейска инициатива и щеше да подпише... Да, малко по-трудно, но щеше да подпише един такъв договор. А сега виждаме, ето, да, все едно сме на полувремето на един матч. Защото от 1 август 2017 остават още, мисля, 3 месеца да се навършат 3 години. За тези 3 години да сметнем, че било първото полувреме на тази българска македонска среща и ние сега анализираме какво е направено. Ами за тези 3 години Македония стана пълноправен член на НАТО. Кой си го помислил преди това? След това промениха, да, под натиска на Преспанския договор, промениха и своята конституция, но промениха и преамбюла на тази конституция и в противоречие на договореността от българския договор вкараха нещо много антибългарско. Мисля, че и при вас съм го казвал за тази подмяна на един документ, който се цитира в преамбюла на Македонската конституция във връзка с тяхната държавно-правна така традиция, споменаваха се в стария вариант историческите решения на АСНОМ, антифашистското събрание за новото освобождение на Македония. Във връзка с гръцките искания за промяна на конституцията, този документ беше подменен с така наречения проглас, т.е. меморандум на АСНОМ, пак от 2 август 1944 година. Разликата между двата документа е, че в първия се говореше най-общо за окупаторите,
на Македония и техните помагачи, а във втория директно се казва за Ванчо Михайлов и неговата наемническа шайка от главорези и наемници на империализма, които след изтеглянето на българските фашистски войски искат да завладяват Македония за сметка на тези империалистически сили. Ситуацията се е влошила. И вие бяхте прав преди една година, когато казахте, че когато те се отдръкат от своето антично минало, се съсредоточат изцяло в борбата с България. Така и стана, но аз не очаквах наистина. Защото с Гърция, гърците си решиха проблема и сега техният единствен, да го река, опонент смени на историческото поле. Гърците бяха облагодетелствени от това, защото гледаха на Северна Македония като дипломати, без никаква емоция, с чисто дипломатическа логика и политически цели. И си ги изпълниха, мисля, изцяло, въпреки че така за предвъншния свят те твърдат, че имат още какво да получават и сигурно ще го получат каквото и да е то. Ние подходихме с емоции и с чувства, които можем да си го позволим ние с вас. Но български дипломати, политици и държавници не могат да си позволят. Те трябваше да подходят така, че да изпълнят българските цели. А сега, когато говорихме за... Гледам, че много почна да се говори за македонски език, как е създаден. Но той наистина е единствения език в света, за който има протоколи как е създаден. И наскоро института Иван Михайлов дори извади писма на един съветски професор Бенштайн, който дава указанията какви говори да се използват, кои думи от българския да се махнат, за да звучи по-различно. То си е един наръчник по ръководство на създаване на език. Господин Петров, това не е новина. Това е нещо, което така циклично се появява в интернет, а иначе се знае от българското езикознание. Колегите ми в Института за български език го знаят много по-добре от мен. Само искам да кажа нещо по повод на тази новина. Иван Михайлов, Ванчо Михайлов, беше лидер на една революционна организация, а не директор на институт по езикознание. И тези, които днес използват неговия авторитет, нека да се придържат към историческата истина. Значи, пак казвам, това е известен факт за Бенштайн. Добре е да се знае, че той е ученик на друг известен български руски учен, Афанасий Силищев, който е член на Македонския научен институт в София, който е дописен член на Българската академия на науките и през в края на 20-те, началото на 30-те години на миналия век Македонския научен институт му издава негови книги в България, защото те стоят изцяло на български позиции. Славянското население в Албания и българското население, българските говори в Полук и неговата околност. Изключително силни книги. Аз си спомням второто им издание в началото вече на 80-те, когато аз започнах моята научна кариера. Ученикът дава кари на македонците как да правят нов език? Или така е била повелята на партията тогава? Разбира се, Коминтерна още през 1934 година дава тази директива за македонска нация, която, щом е нация, трябва да има и език. Но когато говорим за Коминтерна, нека да не си мислим, да не си въобразяме, че той е някаква руска креатура, тъй като е в Москва и ние българите нямаме нищо общо. Нека да не забравяме, че и Васил Коларов и Георги Димитров бяха негови генерални секретари. Да. Че винаги на най-високите върхове имаше българи и те бяха най-активни именно по македонски и балканските въпроси. Кои са българите, които са извършили най-големите предателства в тази насока? Нека, много са. Но искам за Самуил Борисович Бенштайн да кажем няколко думи, защото той също е чуждестранен член на Българската академия на науките. Той е, пак казах, ученик на Афанасий Силищев и на времето е минавал за един от стожерите на българистиката в Съветския съюз. Но има едно малко «но». През 1933-34 година, наред с другите процеси, измислени, разбира се, от ГПУ и техните служби, има един много интересен процес, който популярното му название е делото срещу славистите. Разгромена е руската славистична наука.
елитните, най-елитните учени, някои са, т.е. срещу тях е водено сериозно дело, както много други процеси с доноси. Има самоубийства при това следствено дело, други пък са убити, трети са разстреляни. Афанасий Силищев 5 години прекарва затвора. И Бернщайн е един от малцината, които тогава не е бил още толкова известен, които оставят и след това възстановяват българистиката. Той е завеждал катедрата по българистика в Одеския педагогически институт. Но през 1944 година, след 9 септември, след 2 август 1944 в Македония и 9 септември 1944 година в България, когато самата българска комунистическа партия дошла на власт в България, следователно и самата държава поема курс към македонизиране не само на населението във Вардарска Македония, но на Пиринския край. Там след в Скопие се обръщат към експерти. И руският съветски учен Бернщайн съветва ги с неговото изложение, което част от него е публикувано и от много време е известно на историческата наука. Сега пак се появиха част от нея. Но когато се съобщава това, което днес, когато тия дни знаем от медиите, не се казва другото, че неговото мнение е отхвърлено и той не е почетен като авторитет от македонистите, защото в своите тези Бернщайн, както и много други руски слависти от онази епоха и от предишната, казват, че говорят за българското езиково единство на Македония, Тракия и Мизия. Да. И Бернщайн за новия език, все пак такава е повелята, пак казвам и на Съветския съюз, на България, на Коминтерна, да има нова нация, той все пак предполага този език да не къса така пътната си връв с езика майка, да не изхвърля българските букви и да не взима сръбските, да не чепи от Белград, от сръбското, а да застане на своите традиции. Това не се харесва. И на мен не се хареса, че името му беше замесено с американското разузнаване и така нататък. Много по-сложно е, по-сложни са взаимоотношенията, за да, пак казвам, името на и авторитета на Иван Михайлов са тежат в друга област, не в филологията, не в академичната наука, и затова неговите последователи в Македония, адмирирам ги за смелостта, че са го избрали за патрон на своето сдружение, но не бива с такива нелепи тези да излизат. Добре, понеже вървим към финал, ще ви задам един такъв въпрос. Попаднах на такива гръцки пропагандни материали от времето, когато по-скоро ние и гърците сме се борили, чия да е Македония. И техния лозунг, доста зловещ, аз питах и професор Павлов, за това е бил българин да не остане. Да. Е как го обясняват това македонските историци, че гръцките четници, прочиствайки Македония, са прочиствали българи, а не македонци? Защо лозунга не им е бил македонец да не остане? Тоест най-върлите гръцки патриоти, така да ги наречем, са се борили с българи, а не с македонци. Това как си го обяснява съвременната македонска историография? Не си го обяснява, игнорира го, както игнорира всички извори на българската екзархия, на българската държава от онази епоха, на самата вътрешна македоно-одринска революционна организация, че дори и документите на Гоце Делчев, техния божен национален герой, в който Гоце Делчев ясно се изявява като българин и пише на най-чист български език, научен именно в екзархийските училища в Македония. Последен въпрос. Какъв е вашия съвет? Как да се държи България? Ще ви помоля за кратък отговор, защото много хора вече си задават въпроса, абе ние защо още признахме тая държава на времето първи? Защо не им направихме така, че да гледат Европейския съюз през крив макарон, казано така за най-широкия кръг зрители? Защо се отстъпваме и най-накрая не получаваме нищо? Какъв е вашия съвет? Как да се държи България? Говоря не ние като вас, като хора, емоционални историци. Ами аз наистина разочарован съм от първото полувреме, което видяхме в тази историческа среща. До тук ма е 3-0 за тях. Ами горе-долу така е. Но има надежда. Знаем как се обръщат мачовете. Трябва да се прояви все пак твърдост.
дано да не се стига до ембаргото. Да наложим вето, да. Да, да наложим вето, защото това е ядреното оръжие на дипломацията и то не бива да се използва. То има роля за възпиране, за задържане, но нанася големи поражения и ще нанесе най-вече големи поражения и на малкото останало от българщината. Но България трябва стриктно, твърдо да отстоява своите позиции, не само на равнище двустранни отношения между България и Република Северна Македония, но много активно и на равнище Европейския съюз. От сега, вярвам, че и го прави, да подготви останалите 26 страни членове на Европейския съюз, да ги запознае с историческата истина за българските македонски отношения, за да може Европейския съюз наистина да застане зад, не казвам българската кауза, да застане зад каузата на историческата истина. Благодаря ви, господин професор, за това гостуване. Ние ще се видим с вас след рекламите, когато тук ще бъде Иван Тренев с една невероятна история за масона Теофан Райнов, който взимал пари от турците, за да финансира борбата срещу тях.